О. Шише. А? Какво става? Изпадна, бе? Раницата паднах за малко. Да сляза тук долу. Направим нещо, ама то не ли може да стане? Разкрити, може. Под мостовете не шума. Ако се направим, може да видим нещо и да ги снимаш. Супер! Не трябва да сме се Ще направим 360 на метрите. А? Абе няма да плачеш много бързо. Да не избяга, нали? Да не се види. Йоу!